Те се бият помежду си, обвинявайки се за едно и също нещо. Вместо да се концентрират върху ГЕРБ и двете формации, те се бият помежду си. Никаква логика. За какво се бият? За коя да е най-силната опозиционна партия на ГЕРБ? От една страна имате величие, които атакуват възраждане. От друга страна възраждане, които атакуват величие. Какви са двата довода? Двата довода са, че величие казва възраждане е патерица на ГЕРБ, а възраждане казва величие е патерица на ГЕРБ. И какво става сега в крайна сметка? Значи те се бият помежду си, обвинявайки се за едно и също нещо. Вместо да се концентрират върху ГЕРБ и двете формации, те се бият помежду си. Никаква логика. За какво се бият? За коя да е най-силната опозиционна партия на ГЕРБ? Хората трябва да разберат, че са пускани по парзалката. Няма да обвинявам конкретно някой, но те са пускани по парзалката. Вижте само какво става между симпатизанти на величие и на възраждане, които ще бъдат в новия парламент двете така наречени опозиционни партии. Опозиционни партии, които не са участвали във властта. Тук вече евентуално могат да влязат, нали, меч, евентуално и пряка демокрация. Но шанса на тези двете за мен лично е по-малък. Но този безмислен спор трябва да спре. Когато пускам нещо в канала и казвам, че трябва да има разбирателство, неутралитет, веднага почва някакъв абсурден спор между симпатизантите на тези две партии. Като се казва с кой ни обединяваш, с кой ни събираш, не виждаш ли, че едните са такива, а другите казват за първите, че те пък също са лошите, че те са патерицата. Аз казвам да има разбирателство, диалог, защото хората, които подкрепят и величие, и възраждане, т.е. самите избиратели, те нямат разлика в идеологията, която следват. Т.е. тук става про за самите хора, самите избиратели. Те следват една и съща линия. Същевременно обаче тая линия се разделя на две, като едно U-образно кръстовище. Пак казвам, това е умишлено разделение. Не се връзвайте, значи лидера на величие полковник Николай Марков поради някаква причина провокира такова говорене. Понякога възраждане отвръщат, но вие като избиратели покажете им, че това не е пътя. Това ли е пътя? Някакво постоянно каране между две партии, които са много сходни като идеология. Това е истината. Аз не ви асоциирам една с друга, нали? И самите партии, не казвам, хващайте се ръка за ръка и давайте заедно. Опитах това нещо да го предложа като идея по един или друг начин в канала. Видях, че хората, те просто, самите избиратели не искат това, затова спрях да го налагам и затова казах, поне неутралитет, поне не... това кара непостоянно да се гради кампания на това да се плюе по някой. Това всеки път на всички избори. Постоянно... Едно и също, дайте си идеологията с плана с следването, се сочи някой там да се плюе, да абсолютно безмислено. И естествено, докато се карат тия две партии, т.е. техните избиратели, да кажем, и кой печели? Печели ГЕРБ, ДПС и ПП-та и така нататък. Не се излагайте, смисъл, окей, асоциирате, едните асоциират величие с ГЕРБ, другите асоциират възраждане с ГЕРБ. Е, бийте по ГЕРБ, пак го казвам. Там е главата. Значи полковник Николай Марков разправя как трябва да се търси тук месеци наред, да не кажа години, първоисточника и да се атакува него. Сега изведнъж възраждане е най-големият проблем. От друга страна възраждане се връзват на тия неща и му връщат на него. Защо? Какъв е смисъл? Някой, ако може да го обясни долу, как може възраждане или величие да са по-голям проблем от ГЕРБ? Защото така излиза. Значи тя кампаниите, които се водят, ми чете, то за ГЕРБ все по-малко се говори. Те ГЕРБ ще си направят 25-30% така. Сега искам да кажа някои неща по отношение на ние гражданите. Понеже в коментарите излязоха, така да кажем, симпатизанти на партията, защо не съм ги включил в картинката и така нататък. Голяма грешка на ние гражданите, конкретно като формация, е да не ползват Пламен Пасков за лице на кампанията. Това е най-представителният човек от цялата формация. Въпреки това излиза, нали, да говори председателя на коалицията. Сега, пак казвам, в миналото видео го казах. Нямам нищо против него конкретно, но тук пак наблягам на популярността. Хората познават лицето и гласа на Пламен Пасков. Ако той излезе и каже абсолютно същите неща, които ги говори Съев, ефектът ще е 100 пъти по-голям. Хората го разпознават, слушат го, доверяват му се. Ако той излиза и говори, тогава шанс на самата партия, дори ако щете да влезе в парламента, да събере 4%, ще се увеличи значително. Да не говорим, че има и други хора, примерно като Нако Стефанов в тази коалиция, който също може да допринесе за това с говоренето си и с лицето си, пак да тази партия да се доближи до 4%. В момента ние гражданите далеч
от влизане в парламента. Когато отварям темата за опозиционни партии и когато питам хората за техните настроения, за кой ще гласуват, пускам анкети и така нататък, постоянно се появява, да кажем, някаква нова формация, по-малка, към която хората са се обърнали. И започват съответно да задават въпроси, защо, нали, не говорите за този, защо не говорите за онзи. Преди беше така за непартийните кандидати. Формацията на непартийните кандидати, то по-точно беше движение на непартийните кандидати, ДНК се съкращаваше. Просто тогава, тя сега вече дори не е допусната на избори, защото, доколкото разбрах, партията е забранена. Но тогава в конкретика не говорих за тях, защото те пак бяха далече от това, нали, въобще да влязат в парламента. И вие сега представете си, аз ако трябва да обърна внимание на всяка подобна партия, която събира под 1%. Аз трябва да направя не знам колко видеа и колко материали за тях. И сами разбирате какъв е интереса към тях. Сега крайна сметка аз не съм пиар на тези партии. Аз отразявам това, което виждам, че вълнува хората. Тоест виждам по-точно където преценя, че има потенциал за някоя партия наистина да влезе в парламента, защото оставяйки извън парламента, сами разбирате, че партията, освен да чака следващи избори, не може да направи кой знае колко. И е вън от политическия живот. Може да е част от гражданския, но е вън от политическия живот. Така и да добавя нещо за финал. Един от зрителите на канала беше казал, няма значение, че те не се обединяват, не се коалират и така нататък. Въпросът е всички да съберат по 4-5% да влязат в парламент. Нали разбирате, че те като се набият всички с по 4-5%, разбира се, това е по-добре вариант, отколкото въобще да не влязат въпросните опозиционни партии, те ще могат да бъдат бити много по-лесно. Нали? Вие не разчитайте на това, че те ще гласуват всички заедно в купом, понеже попадат в един спектър. Напротив, когато влязат там, там започва политическата игра и политическите размени. Някои хора, като тръгнат и примерно почнат да варят това как били гласували Възраждане заедно с ГЕРБ. За някакъв закон, примерно. И ето, те са загласували заедно на този закон, значи те са с ГЕРБ. Аз нямам тук за цел да защитавам Възраждане, обаче вие зад кулисно давате ли сметка, примерно, че те може да са разменили тази карта за нещо друго, което да е в техен интерес, а оттам и в интерес на избирателите. Тоест там стават размени, естествено, които не са винаги обществено достояние. Окей, ние сега ще гласуваме с вас този закон, обаче в последствие искаме еди какво си. Или искаме това да се случи еди как си. Разбирате ли? Смисъл, то не е. Някой вижда черно на бяло какво се случва, удрят печата и край. Значи това е политика. Това не е на пазара, нали, ети 5 лева, дай ми 10, 5 ресто, нали, това не е сериозно. Затова гледайте малко зад това, което се говори и се случва. Примерно, това може да се каже, аз давах примери и за Възраждането, може да се каже и за величие по същия начин. Значи, думите не винаги са отражения на реалната мисъл, реалните действия. Велин Михайлов загадна при Карбовски, че подобна колаборация с Възраждане може да се случи, след като величие влезе в парламент. Значи има нещо друго. Значи не може единия полковник Марков нали, да нарежда нон-стоп. Изведнъж излиза другото лице на кампанията и казва нещо в тотален контраст на това, което говори първи. Това е, нали, даже тук забелязвам, че те правят, нали, доброто лошото ченге. Защото и Велин Михайлов не се хвърля в упреци, в диви упреци срещу никой конкретно, докато полковник Николай Марков, той си го позволява и такава е въобще цялата риторика. И въобще това за говоренето, а реалните действия, и може да го видите по отношение на политиката. Примерно, ако вземете Румен Радев, той казва на всеки това, което иска да чуе. Така е, отива в Брюксел, говори едно, връща се тук пред нашите медии, говори друго, всички са доволни. Който го следи и го харесва, той е доволен. Това е положението. Това въобще, че ние, нали, колко се натягаме, че сме антируски, оръжие за Украина, не знам си какво. Цялото това натягане е, понеже, тук малко ще избягам от темата, с което след това и ще приключа, цялото това натягане е, защото Европейския съюз, Брюксел, щатите, те знаят, че България, предвид историческата обвързаност, религиозната обвързаност и така нататък, да кажем, ай, религиозните сходства по-добре с Русия, които има, тя е изключително ненадежна в това да се бори Русия чрез България. И те го знаят. И заради това е цялото това натегачество, нали, да се изкараме по-католици от папата. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.